Виктория Стоева с песенника за добре дошли в от българско по-българско фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Добре дошли, ви казвам и аз за екипа, който днес е в пълен състав, с изключение на Геннадий Рашков, нашия тъпанджия. Той е на голям концерт с фолклорен ансамбъл Филип Кутев и е заместен в оркестър Цветница, както вече забелязахте, от тъпанджията Методи Методиев. Останалите в екипа веднага изброявам. Ради, Влади Геннадиев, Влади Савчев, вътре в апаратна, Митко Аргиров е нашия тон режисьор, а режисьор на пулт Мартин Балтаджиев. Защо започвам с пълното представяне? Защото ние сме екип, защото всеки един е нужен. Защото когато сме заедно и в синхрон, продукцията ни винаги е на ниво. Дано ни разберат и държавници, и политици, че нашата България иска точно това. Ние сме от българско по-българско. А вие, които ни гледате, сте народът. Българите. Вие сте нашите строги съдници, критици, ценители, любители, братя и сестри, както и онези по широкия свят, които вече са успели да оценят или преоткриват отново и отново богатството на народното ни творчество. Днес е емблематично предаване, което дава среща на различни поколения от различни области, на професионалисти и любители, на баби и дядовци с деца, което събира Тракия и Добруджа отново в едно. Едно предаване на композитора Стефан Кънев, създал класически творби върху народното ни богатство. Предстои представяне на диск, събрал творби на композитора. Повод е кръглата годишнина на Стефан Кънев. Ще го представя днес Калинка Сгурова, хор Стефан Кънев, Виктория Стоева, Мария Георгиева, Йорданка Мишева, Стоян Борисов. Още един нов диск е събрал изпълнение на старите ни приятели в детска възраст. Възпитаниците на Петя Карабакалова от Харманли, събрани в група Щастливци. Те са тук и ще разказват и представят себе си. Харманлийско ще се обвърже в трайно приятелство днес в жив ефир с децата на Каварна от група Шарено Коланче, ръководени от Невелина Василева. Поред. Веднага казвам, добре дошла на нашата Калинка. Една от двете Калинки. Знаете емблематичното предаване Две Калинки в СКАТ? Сега, тук. Едната Калинка Сгурова. Странджа запя. Какво още да кажа за нея? За всички е ясно доколко сме близки и как творчеството ни е обвързано непрекъснато и се търсим, за да споделяме, за да създаваме. Добре дошла. Добре заварила, Галя. Скоро не сме се видяли, де? Да, затова пък се чуваме ежедневно на телефонната линия, за да си кажем всичко. И лошо, и добро. Преди да заговорим подробно за предстояща изява с представяне продукцията на Стефан Кънев, хор е заел своето място. Хор. Едноименен. Знаете ли колко вълнуващо е, когато изведнъж ги видиш така подредени, така нагиздени? Те са се явявали нееднократно при нас, макар че не е типично за представянето, обработеното песенно звучене. Но днес ще заговорим за яркото личностно присъствие на Стефан Кънев. Той, който заявява и тук в новия диск, че сякаш тези ноти е чувал някъде дълбоко, дълбоко в древността у себе си, преди да ги изпише. Няма нищо по-прекрасно от народната песен и мелодия. Струва ми се, че пишех такава музика, преди да познавам нотите, ни казва той на обложката на новия диск. Това е Стефан Кънев. И ако 85 години след неговото рождение ние се връщаме и връщаме към него, както и ще продължим да го правим през следващите години и със следващите поколения, то е защото тези песни са нашата жива класика. Нека тръгнем с една от тях. И тя е «Я подай, той не».
Биволето, бистрика, бистри, бистрика, бистри, сребърни жегли, сребърни жегли, мала ментагли. Че ще да мине през карабоната, ще ни видят карабонарки, че ще да мине през карабоната, ще ни видят карабонарки, та ще ни река бре мари блазе, бре блазе на тези. Дещо си има такви зимонци, дещо си има такви зимонци. Я подай той не хубава, той не, я подай той не. Витите бързам да представя на окото на камерата този афиш, който красноречиво говори за предстоящото. Само след 6 дни да ги броим, защото това ще се случи следващата събота. Надявам се да имаме и камера, която да отрази това ярко събитие в културата на България. А до мен Калинка Сгурова ще заговори сега за Стефан Кънев, като трайно присъствие в културата ни, за идеята да се събере едно стойностно творчество и се предаде на поколенията. Ами, аз искам да кажа, че първата песен, която чухме в изпълнение на хор Стефан Кънев под диригентството на Петя Бокоришлиева, това е една от най-популярните песни, които изпълняват всички и професионални, и добри самодейни колективи. Аз съм горда, че тези момичета са хем с нови костюми, хем пък показват, че песните на Стефан Кънев не са случайни. Аз няма да забравя как на стадион Васил Левски всички състави изпълняваха тая песен, нали, ой, той не, той не. Да, това е една песен, действително класическа, но на 26 ноември домакините в театър Сълза и смях е точно този прекрасен хор и тяхни гости ще бъдат младите гласове от Велико Търново, от Търговище, Златица, изобщо танцови състави, защото Стефан Кънев е написал музика само към 60 танцови постановки и една от тези постановки под ръководството на студентския академичен танцов състав, под ръководството на Иван Тодоров, ще я изпълнят танц на розите. Така че, другия младия хореограф Рангел Вангелов, той също ще представи друг танц по музика на Стефан Кънев и ще бъде разнообразно, интересно, но от сега каня всички, които имат възможност другата събота в съботното матине в театър Сълза и смях да заповядат и да чуят огромното творчество на Стефан Кънев, защото 85 години от неговото рождение, а само 25 години, откакто той ни напусна. Но докато имаме такива вокални педагози, диригенти, неговото творчество ще живее, Галя. Преди малко изписахме името на старши научен сътрудник, доктор Михаил Бокоришлиев. Погледът ми от тук отива директно към Петя, неговата дъщеря, да, с която заедно сме расли. Много ми е драго, че се виждаме тук, че се срещаме в От българско по-българско. Калина,
А афиша премина така скоростно пред камерата, че не знам дали нашите зрители успяха да разчитат имената на участниците. Някой от тях ще обявя, някой сигурно ще пропусна сега. Детско-юношески фолклорен ансамбъл Българче, град Велико Търново. С тях ще започне концерта. И с солистката на Българче Катя Христова, да. Народен хор Стефан Кънев, детски фолклорен ансамбъл Шарено Герданче, академичен фолклорен танцов състав при Национален студентски дом на културата София. Името на Иван Тодоров преди малко споменахме. Той е художествен ръководител. Разбира се, че Каринка Сгурова и ще приветства всички участници и гости и ще ги поздрави с песен тя. Каринка, съпругата на Стефан Кънев. Певчески фолклорен ансамбъл Първомай с диригент Кичка Петкова. При Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий град Първомай. Смесен хор, женски, мъжка група, квартет Аура. Йорданка Бинчева, чието изпълнение ще чуете след малко. Стоян Борисов е още тук. Поредният участник, народен хор Димитър Динев. Професионален фолклорен ансамбъл Български ритми с главен художествен ръководител Димитър Митев. И още много и много изненади ви очакват, както и народен хор Китка с диригент Кузман Кузманов при читалище Надежда, село Чавдар. Народен хор при читалище Христо Смирненски, Златица, Българка джуниор квартет, младежка фолклорна формация Сидера с диригент Ася Балтакова. Народен хор и Линден с диригент Светослав Балтаков при Народно читалище Искра творят последните два така изброени дългия ни списък фолклорни състави. И тук е мястото да кажа, че Ирина Славчева, секретар на Народно читалище Искра София, е в основата на идейния план, а тя с богатия си идеен и художествен заряд ще подпомогне цялостното ни присъствие на сцената. Казвам това, защото аз пък ще бъда водеща, да. Заради което съм особено щастлива и знам как накрая с тракийското настроение последният танц, който ще изиграем на голямата сцена на Сълза и смях в столицата, ще грабнем всички и ще ги поведем към хорото. Разбира се, така ще бъде. Нека изпеем още една песен, така талантливо пресъздадена от Стефан Кънев, и тя е Всичките гори горят. Чуйте. Всичките гори горят и гаснат.
Калина, ако трябва да бъда искрена, завиждам на твоята енергия, но завиждам много благородно. Това, което правиш ти за българската култура в този етап, твърде труден, объркан, неточен, неясен, мъгляв, още как да го окачествя, е наистина нещо голямо. И като гледам оформлението на диска, по този начин си давам сметка как този диск ще прехвърли границата и ще литне по света. Кой ти помага? Кое те държи? Галя, това огромно творчество, което има Стефан Кънев, и аз, докато съм жива, ще тази музика, инструментална, вокална, ще види бял свят. Защо? Защото това е третия диск, откакто той си отишъл от този свят, но аз няма да спра да отбелязвам неговите годишнини, неговите юбилеи, защото той се отиде само на 60 години, преди 25 години, и ние с Стефан Кънев младши стоиме така здраво зад неговото творчество и всичко каквото е необходимо ще правим, защото хората като дойдат на този концерт, ти ще видиш, аз непрекъснато журирам и там си набелязвам младите гласове, талантливите диригенти, които интерпретират песните на Стефан Кънев. Защото той се е отишъл преди 25 години, но талантливите диригенти интерпретират песните. Но най-съм горда, че с старши научен сътрудник Михаил Букуришлиев, ние чрез читалище Славянска беседа, ние там намерихме къде домакините да репетират и в лицето на господин Бахметиев, който вече не е сред живите, но той така с отворени обятия ни посрещна мен и Михаил Букуришлиев на Доля. Има там един много добър екип. Ето и костюми са направили на момичетата. Това са новите костюми и тук е дебюта им пак в телевизия СКАТ, защото от различните фолклорни области са костюмите и те са новите мистерии на българските гласове, защото виждам, че Петя е поела щафетата от своя баща, нали, така много смело. И смятам, че април месец излъчиха по другата телевизия, нали, отбелязаха също годишнината на Стефан Кънев. Ето, вие също отбелязвате концерт, диска, така че ръка за ръка ние ще правим всичко, защото той отгоре гледа. Стефан гледа и е спокоен, че ние мислим за него и чрез нас и той ще живее и ще ни пази, Галя. Аз знам, че ти като водеща ще бъдеш уникална, защото ти такава голяма рутина имаш в този фолклор, само като се сети в Тервел какво беше, каква ферия и там сред тия топли доброжанци, смятам, че тук ще бъде също много красиво и хубаво и още веднъж каня почитателите на творчеството на Стефан Кънев да заповядат не къде да е, а в театър Сълза и смях на Пъпа на София. Поздравления отправяме към колегите от Народно читалище Славянска беседа, към Доли, секретар на читалището и целия екип, който работи около нея, с нея, защото те проявяват нужния интерес към нещо стойностно. В момента Калинка Сгурова се явява живото доказателство за това, че в днешното объркано време ние можем да бъдем защитници на стойностното в българската култура. Сега Марияна Велкова ще излезе напред, ще застане на точното си място пред микрофона, за да солира, а ще звучи популярната «Рекох ти, Цоне». Ето, и нейните песни намират
място в творчеството на Стефан Кънев. Рекох ти, цо, не казах ти. Рекох ти, цо, не казах ти. Когато край нас минаваш, не дрънкай бели бакари. Когато край нас минаваш, не дрънкай бели бакари. Не ми задавай кахари, не ми задавай кахари. Не ми ли стигат моите, къде да дя на твоите. Не ми ли стигат моите, къде да дя на твоите. Не си повдигай бял дьобен, не си повдигай бял дьобен. Да не ти гледам лицето, че на мен гори сърцето. Да не ти гледам лицето, че на мен гори сърцето. Калина, назовахме имената на повечето от участниците в предстоящата празнична програма, посветена на 85-годишнината най-яркия български композитор Стефан Кънев, стъпил изцяло и здраво и сигурно върху народното творчество на българите. Но, сега... Галя, аз искам да благодаря и на Съюза на българските композитори в лицето на председателя господин Ценко Минкин, на техническия секретар Левена Филчева, които направиха великолепни награди за участниците, афиша, поканите. Така че аз само ги подсещам и те са също... Аз съм към техния екип и те към моя екип. Така че смея да кажа, че ето и ние с тебе ръка за ръка тук показваме каквото можем и каквото трябва. Нали разбрахте? 26 ноември. В 11 часа заемайте местата си. Още в първата част на деня вие ще бъдете празнично настроени, усмихнати, ще слушате любимите песни и ще ви се иска да пеете заедно с изпълнителите. Галя, искам също да кажа, че Стоян Борисов, който има много записи от много композитори, но у нас, на нашото пиано, най-красивите му песни Стефан Кънев ги обработи. И затова съм го включила в диска и искам той да изпълни тази песен, защото цяла България запяха песента на Стоян Борисов. С нощи е добра, късно седела. Слушайте. Ой, добро, добро, добра небесу, ой, добро, добро, добра на мене. Камина прела, деветретена, деветретена, тенка основа. Ой, добро, добро, добра небесо, ой, добро, добро, добра за мене.
венки дарове, да дарова свекър свекърва. Ой, добро, добро, добра невесто, ой, добро, добро, добра за мене. Ако трябва да го кажем с няколко думи, какво ти даде Стефан Кънев? И какво можем да кажем за силата на трайното приятелство? Много съм щастлив, че първите ми песни, 1978 година, Българско национално радио, като се явих, с 18 песни и първите ми 9 песни бяха обработени от композитора Стефан Кънев и от професор Николай Кауфман. Това ми даде много сила, много кураж. Момчето от село Черешница, Мелнишко, израснал в Пирин планина, да записвам с радиооркестъра при Националното радио и да бъдат песните ми обработени от най-известните, най-талантливите композитори. Стефан Кънев е дългогодишен и мой приятел, както и приятелка нашата Калинка Сгурова, да пожелая от сърце тази идея на народната певица Калинка Сгурова да продължи изкуството, песните, обработени от този известен и повторим композитор Стефан Кънев, да бъдат запяти всички песни от колективите и от изпълнителите за в бъдеще да се пеят с радост и удоволствие българските песни, за да запазиме България и да популяризираме тези известни композитори. На танцорите им хареса този размер и аз предлагам да продължим в песенното звучение с него, защото това е красивото пиринско, уловено толкова дълбоко от Стефан Кънев, за да превърне песните си в класик. Чуйте сега Облог се факят момче и девойче. Облога факят момче и девойче, облога факят момче и девойче. Заедно да легат море, да се не засега. Заедно да легат море, да се не засега. Тока! Момче залага, браното се конче. Мома залага, нейна бела руба. Момчето залага, леле, браното се конче. А мома залага, леле, нейна бела руба. Момче
куче легнало, пота ми заспало, а мама се хвърля, като мрена риба. Стани ми, стани, момко, облака е твое, облака е твое, момко, и я съм си твоя. Един много важен въпрос си задаваме в момента. Как днес трябва да се отнасяме към достойните творци на България? Какво трябва да включват учебниците ни по музика и пеене? Въпроси, които поставям на вниманието на Калинка Сгурова. И още нещо конкретно. Да поговорим за това какво и даде на нея самата като творец Стефан Кънев. Ами, първо, той написа най-красивите песни за моя глас и за мистериите на българските гласове. Тук в този диск ще чуят хората песните. Инструменталистите не съм забравила и Соня Кънчева, не съм забравила и Никола Ганчев, Михаил Маринов, Костадин Варимезов. Това са изпълнители, на които Стефан Кънев е написал визитните картички. И аз мисля, че тези изпълнители, независимо, че ги няма на този свят, те трябва да живеят с своите инструментални изпълнения, песни и така нататък. Но тук намира място и космическата певица Валя Балканска, Горчева, Павлина Горчева, Цветанка Варимезова, която независимо, че работи и твори в Америка, аз се сложих, но пък тук съм довела една пазаржишка певица, която пък да покаже, че независимо, че тя работи и твори в Америка, тук ние продължаваме и с пазаржишката песен, и с родопската, защото Стефан Кънев от всяка фолклорна област е обработвал песни, и то не по щампа, защото има и ни такива големи композитори сега, които така искат много да бъдат композитори, обаче трябва да вникнат в стилистиката на всяка фолклорна област. Не може така, нали, всичко да бъде едно къмто едно. Така че аз съм щастлива, че толкова години бях свидетел как той обработваше песните от всички краища на България, и когато ми хареса някоя песен за камерен състав, казвам: «Ма Стефани, може ли триозорница да изпълни песента?» Той казва: «Ех, Калината, то на теб човек може ли да ти откаже нещо?» Така, и ти сега можеш ли да ни откажеш? Не. Да заемеш достойно място пред микрофона и да ни изпееш, ама веднага да го направиш «Станке ли Мари Хубава?» Значи песента е «Станче ли Мари Хубава?» И тази песен съм изпяла още преди 50 години. Тя е посветена на моята майка. И ако забелязвате, във всички мои записи най-много възпявам Стоян, Станка, но и за Сгура има песни. Сгура отдолу идеше. А сега песента си казва: «Валю, станче ли Мари Хубава?» Валю е сбъркал!
Значи кукувичката е голяма, сама си, други вият гнездото, други пилят пилците, Валю. Благодаря и се извинявам, де, за вашето съкръщение, но то беше най-хубавото, нали? Това е поуката, че Маничка е била Станка, обаче хитро отговаря на момчето. Благодаря ви. И аз, понеже съм един непрекъснат балансьор, да се довърша с това. Валю може да е сбъркал една буквичка, но не сбърка Калина нито една от нотите, които е написал. Така е. Нали, за това предварително ние се чуваме, уточняваме куплети, всичко. И това е да е жив и здрав Валю Янков, защото неговата работа никак не е лесна. А пък този прекрасен оркестър Цветница, той е главнокомандващ, защото той пише хармонията, той поема репертуара на всички изпълнители. О, те зрителите не знаят какво ги очаква от тук нататък. Аз само казах в самото начало, че тук е и Харман Ли отново, след представянето на част от децата на Харман Ли в предното предаване, че тук е и каварна, откъде пътува чак, за да стигна до нас. И така, за да остане достатъчно ефирно време, бързаме напред, илюстрираме предстоящото следващата събота и по повод 85 годишнината на Стефан Кънев с изпълнение на някои от участниците, както разбирате. Йорданка Мишева е поредната и тя веднага ни запява на копаница «Орех се с листе развива». Мишева дойде за първи път в нашето предаване. Детенцето й беше на 7 месеца. В днешния ден разбрах, че е станало на 5 години. Как лети времето около нас. И е тук, да. И искам да го покажем на камерата. Той е готов да запее с мама, обаче не е облечен подходящо за нашето ефирно предаване. Следващия път ще го подготвим още по-добре. Тати сега го държи. Много здраво го е стиснал, а той е много щастлив. Личи му. Разкажи ни с няколко думи за себе си, за творческото си развитие. А на теб, обещавам ти, в най-скоро време ще намерим подходящия момент, за да ти дадем достатъчно възможност да се представиш и с повече песни и да ни разкажеш за себе си. Ти. Добър вечер на Галя Асенова,
на прекрасната странджанска певица, която ме покани Калинка Сгурова и която другата събота ще участвам в театъра Сълза и смях по повод юбилея на нейния съпруг и композитор Стефан Кънев. И работиш в читалище? Работа в Народно читалище Просвета в Мало Конаре все още. Още един читалищен работник, както виждате, ние се събираме в българско, по-българско. Да, художествен ръководител на певческите групи, да. Това, което каза, че мечтаеш да постигнеш, да заработиш там, аз помня нашия разговор тук преди 5 години. Но сега нямаме такава възможност да ги доведа тук в София. Все на по-близки... Така, в Дорково участваме, в Пазарджишки села. Е, не сте и в Пловдив, но до София. И аз си помисли, Хармали и Каварна, откъде идват за жив ефир от българско, по-българско. Повече Галя, спонсори ще надявам се. Да. Валио Янков да види каква певица е Йорданка Мишева и с този оркестър да реализират записи и по-често да гостува на тая неслучайна телевизия. Защото всяка събота има 2 часа и половина народна музика. Няма друга телевизия такава. Така ли е, Валю? Ето това е. Йорданка Мишева ще се докаже и в Бавната, както обикновено процедират ярките народни певци и песента «Я е легнала мома». Пристига с песен Мария Георгиева, една от хор космически гласове от България. Толкова ми е приятно да я посрещнем. Тя ще ни изненада с една единствена песен, но нейното изпълнение ще запомните, обещавам ви, и ще я срещнете след една седмица на концерта, посветен на Стефан Кънев. Откъде и как се намерихте? Ами Мария, тя, семейството ѝ се пресели от Велико Търново в София. Много години пя при мене. След това завърши джаз и поп. Пеене. Тя се е объркала, но е намерила верния път. След това пее в космическите гласове. Но Виктория Стоева и Мария Георгиева, аз ги поканих,
да изпълнят по една песен, защото това са едни от най-популярните песни, които Стефан Кънев е написал за моя глас и за оркестър. И Георги Наденка думаше, и Марийка ходи за вода. Така, гордея съм с тези момичета, защото те, Виктория, подготвих за музикалното училище Любомир Пипко, след това музикалната академия в Пловдив. И така, всеки поема своя път. Но, който си има глас, той може всякакви песни да интерпретира, Валю, нали? Така че... Валю, ти днес си на прицел. Усещаш ли да къде вървят нещата? На добър час на Мария. Красиво, хубаво. Както си хубава, така е хубаво да пееш. И като във всяко предаване през последните минути, правото хоро ще ни понесе на празника 85 годишнината на Стефан Кънев, за да му кажем горе в отвъдното, че на земния свят е оставил толкова стойностно, ярко, паметно присъствие. Има го Стефан Кънев, защото го носим в сърцата си, защото сътвореното от него е видимо. Ето ги, и младите, те запяват песента му. Мария Георгиева и Георги Наденка думаш. Thank you.
Сърдечни поздравления за Мария и последни думи за днес на Калинка Сгурова, с която след малко ще се разделим, за да се срещнем отново следващата събота, както разбрахте. 11.30 часа е началото на голямата концертна програма. Да си тръгвам ли? Да си тръгвам ли, питам. Няма да те пуснем. Оставаш и продължаваш да пееш. Последни думи чакаме за днес, Калина. Много ми е хубаво, че си тук, приятел. Галя, аз знам, че ти така с цялата си душа прие моята информация за този концерт, прие да бъдеш водеща. И тук доведах домакините и хор Стефан Кънев, доведах най-добрите изпълнители, които участват в диска. Да благодаря още веднъж и на Данчо Хаджиев, на твоя шеф, и на целия екип на телевизия СКАТ, на всички венци и на тебе. Ти се си в чужбина, се на турнета, ма сега как да виждам? Ето кой ни следи! Дай отблизичко! Обаче, моя съсед Петю Костадинов, нали, който е достоен твой заместник, и ти негов, така че аз на всички искам да пожелая здраве, късмет и които живеят тук в София, в събота да бъдат на големия концерт. Театър Сълза и смях от 11.30 уникален концерт ще бъде, защото от цяла България има участници, млади гласове и така нататък. Датата 26 ноември, 11.30. Там ще бъдем всички ние. Аз сега да се тръгвам ли? Няма както. Отваряме раклата на скат. Ти оттам непрекъснато излизаш, така че не липсваш на ценителите на фулклора. Не, няма да пуснем теб сега. Ти си ни наживо тук, а изненадата предстои. Приятели, време е за раклата на скат. Да. Нека я отворим. Така. Баба Руба и дядо Иван Пенкочеви от Самоковското село Поповяне празнуват 55 години семейен живот. Син, снаха, зет, дъщеря, четирима внуци ги поздравяват с толкова обич. Към тях се присъединяваме и ние от предаването «Любимо за тях». И като им пожелаваме здравето и дълголетието, по идея на Момчил Чалъков от Алино, извеждаме от раклата на скат алинската фулклорна група за песенен поздрав. Така де, като ни дойдоха те в жив ефир, не доведоха баба Линка и баба Гюлка, а ние си ги имаме завинаги, тях двете и всички останали талантливи певици на Алино. Имаме си ги в раклата на скат. Нека пеят Самоковската за Руба и Иван Пенко.
пак сме край извора на Белоногата. Надявам се за радост на всички ви. Запяват децата на Харманли, водени от Петя Карабакалова, която вече е седнала до мен. До нея Невелина Василева, която води децата на Каварна. Траки и Добруджа ведно за поколенията. Сигнален знак е изворът на Белоногата, за който говорихме в предното предаване при гостуването на възпитаниците на Жеко Ангелов. Темата продължава, укрупнена и в мащабите на изискванията на нашето време. Добре дошли, ще кажа на двете гостенки, които камерата упорито показва. Ще ги виждаме до края на днешния ефир. Ето така. И веднага да ви кажа, те са големи приятелки. И мои, и помежду си. Ще станат и ваши. Добре сте ни дошли. Благодарим. Е, до тук. Само това. И много песни, и много деца, и много красота. Искам да ви кажа, че в момента в телевизия Скат има някъде около 200 деца, младежи, девойки. Има и горна възрастова група, защото това са майките, бабите на тези деца. Но да не издавам, нека вървим поред. Защото сега се подредиха и певците на Каварна, и певците на Харманли, както забелязвам. Знай, радо ще е песента. Евелина, тебе да те питам сега, как се спяват тези деца? Къде е Харманли, къде е Каварна? Ами, ето силата на фолклора, къде крием в момента. Тайна няма. Някъде в ефира, от едното до другото. Ние с Петя вечер, във всяка свободна минута се чуваме и с любовта към нашата работа, към децата, към народната музика, явно сега доказахме, че може. Може да запеят от раз, без да се познават, заедно и да бъдат чудесните български деца, запяли заедно тракийски и добруджански деца, българчета. Може, казваш ти, може бабите да умесят тази погача, на която е изписано «Аз съм българче». И още една погача. Че толкова много хора се събрахме днес тук, две погачи, дали ще стигнат на огромен екип и на толкова гостуващи деца. От българско, по-българско ни казва този сладък хляб. Добруджански? Добруджански. Подарък ни е от много хубава фирма Добруджанска и нашата приятелка Леля Тони, която ни изпрати вчера с добруджански хляб. Да, аз пък искам веднага да ви покажа баба Ванче от Каварна, какво е изпратила. И внучката сигурно трябва да те помаха с ръка. Близначки. О, те са даже две близначки. Да, две момиченца дойдоха при мен. И казаха, Лелю Галя, баба Ванче много те обича. Къде сте? Иначе ръцете на баба Ванче са много сръчни. И това камерата ни безпогрешно оцени.
Ей ги там, близначките са се подредили. Благодаря за скъпия дар. Сега ще ни разкаже накратичко обаче моята приятелка Петя Карабакалова как спретна тази продукция. Защото може в един прекрасен ден бързата поща да ми изпрати българче. Така се казва книгата на Петя. А вътре, като разгърнеш книгата, ще видиш два диска. Не един, ами два. Ще се очертаят границите на България и още много неща ще научиш от страниците на тази книга. Много. За детска вокална група Щастливци гостувала ни тук, на която толкова се радвахме тогава и ги питах, защо сте толкова щастливи. Отговорът беше, защото живеем в Харманли, представете си. И оценете момента, положението на тези усмихнати дечица на тази българска територия. Харманли точно, едно от най-здравите, най-горди и силни селища на България в момент. Та, Петя, кое те активира да създадеш тази продукция, която да представим днес? 20 години правя точно това, да създавам песни за българските деца. Сега сме вече в 20-та година от създаването на Щастливци. И в тези времена не знам нещо по-подходящо от книгата Българче и от стихотворения и песни за българските деца. И песните, които чухте, първата беше Рано ранила Гергана, ние сме градът на Белоногата. Ние сме градът на българщината. И тази песен съм я направила по текст от Извор на Белоногата, поемата на Славейков, където вземам стиховете на Славейков за хубостта българска, на българската жена и за нейната непреклонна воля. И се надявам харманлийските жени да бъдат много горди и непреклонни, защото живеят в много тежки времена. Но ние доказваме, че сме наистина един български град, а книгата Българче трябва да достигне до всички български деца, защото там се пеят народни песни, защото там има стихове за децата, за различни наши традиции, фолклорни празници, които ги възпитават в българщина, в човещина, в най-доброто, в което трябва да бъде възпитан един българин. Много внимателно прочетох книгата. Няма да коментирам в момента, за да звучат повечето от любимите песни на тези деца, но баба ме обича, признавам си, Петя ме впечатли особено. Аз знам, че баба ме обича. И честичко за мене пише. Разказва в Рими на света как тичам, смея се, ръста. Но гледам, най се впечатлява от пакостите, дето правя. А равен нямам за това. Не им е скучно у дома. Виж, баба, знам, че опит има. Изгледала е двама сина. Аз цвете съм сред тях, нали? Те двойно я ядосвали. Обаче баба пак твърди, че уж по-мирни са били. Но явно пакостите мои са по-модернизирани. Гордей се, бабо, с мен. Все пак. Въпросът вече е приключен. Новатор съм и още как. Без мен светът ще бъде скучен. А толкова радост, толкова наслада и удовлетворение носи песента на тези скъпи наши деца. Ето те отново ще тръгнат заедно Каварна и Харманли. И на мен ми се иска с поредната песен да отправим един сърдечен поздрав, защото една щастлива майка, Албена Тодорова, и една много-много щастлива баба, Йорданка Георгиева от село Зафирово, ще отбележат рождения ден на любимия Дамянчо. Точно утре, на 20 ноември, Дамянчо става на една годинка. И тук пристигат най-сърдечните поздрави. Бъди ни живо и здраво, детенце. Радвай се на живота, радвай нас с всичко, което постигаш. Поздрави идват от семейство Няголови от Ница. А песента ще бъде за Дамянчо. За неговия утрешен рожден ден. И дано той ни чуе, разбере и запее с нас. Снощи ходих на кладенче.
Петя, накратичко, за успеха с работата си, за контактите с колегите, учители, творци. В предното предаване заговорихме с Жеко Ангелов за тебе, за общата ви работа. Сега ти да ни кажеш за бъдещите проекти. Ни, да, връзката ни с Жеко Ангелов е неговия талантлив син, Ангел Жеков в рангата. И другият композитор, който много държа да спомена, това е Борислав Сгуровски, с когото правим страхотни песни благодарение на техните красиви аранжименти. И записваме в студио Спектър. Искам да го подчертая, защото това правят 20 години с тези деца. И през тези 20 години съм издала тези книги с 8 диска. Ето това е да успяваме да сме добри. Да успяваме да сме добри и книгата Българче, в която има 2 диска и отделно съм издала още 7 двойни албума с народни и с детски песни. Точно от тези албуми с народни песни сега децата на Каварна и на Харманли се представиха. Творческите ми контакти са много големи. Всички учители по музика в България, поне болшинството, ми се обаждат и се закупуват албумите ни и ги ползват като музикални учебници. Точно това е стимула, който ме кара да продължа да издавам и създавам. Чакай! Тук те прекъсвам. Знае ли Министерство на образованието за тази твоя дейност? Някой обърнал ли е внимание? Знае Министерство на културата, защото там защитаваме авторските си права, да, за песните. Но Министерство на образованието не е проявило интерес. Ако и в цяла България да се работи с тези книги от учителите. И може би има тяхна логика, предполагам, има тяхна логика. Има. Има и ние трябва да видим кой пък точно издава учебниците и какво включват тези учебници. Дали този материал достига до децата, дали това е формата и съдържанието. Достига чрез учителите, благодаря им на българските учители, на учителите по музика, които са много съзнателни, все още са много запазени като ценностна система. Голяма част от българските учители по музика са мои лични познати. Събираме се често, комуникираме, обменяме опит, което много ме радва. И точно за това продължавам да работя, защото на всички ни е ясно, които се занимават с музика, че да правиш музика в днешно време, да работиш с деца и Ивелина може да, и Ивелина може да потвърди, е много, много трудно. Освен съдържанието и оформлението на книгите ти предизвикват такъв интерес, че няма как да не разгърнеш страниците, откъдето естествено изпада един диск, съдържаш част от тези песни, които в момента звучат в живия ефир. Ето как се съчетава естетика и дълбочина, която ще захрани нашите деца. Ето детска вокална група Щастливци. Ето го и дискчето едно, ето още едно. Няма как да не погледнеш, няма как да не задоволи желанието да чуеш съдържанието тук и едно малко усмихнато детенце, което ще те погледне на снимката. Това е ще ти внук, каже и изпей ме. Най-големия ми внук, Светослав. Знам всичко за него. Който ме провокира да пиша толкова много за българските деца. Който е неуморим, не оставя баба си и затова непрекъснатото поетическо обращение е към него точно. Сигурно и това има значение. Дали ги усещаме близо до себе си? Ще продължим разговора след като чуем бабината песен. Защото Иванка Илиева много обича да запее, а децата да й отпяват така, както в Маврудо бяла тракийки. Маврудо бяла тракийки, Маришто с нощи дуги цидяши. Маврудо Сносноши дуги цидяши, Маришто ти кандиля святиши. Сносноши дуги цидяши, Маришто ти кандиля святиши. То бури ти касканджио, а без нощи сам дуги цидяла. То горе ти касканджио, а без нощи. Сам дуги цидяла, бресітну сам, без
Тиха. Макрото бяла тракике, мари с нощита те бе главиха. С нощита те бе главиха, мари за едно момче от село. Много моля сега да се подготвят за изпълнение Андрея Мартинова и Борислав Борисов, защото има една хубава песен Георги на Рада Дума, която ще звучи след малко. А едва ли е необходимо ние от тук и седнали така пред вас да обясняваме на дълго и на широко каква трябва да бъде технологията на производство. Тук педагогическият похват е намерен и той е намерен много качествено, това е безспорен факт. Бабата пее, децата пригласят и всичко се нарежда така, както трябва да бъде. Боби днес е толкова ентусиазиран и само пита, кога ще пея аз, кога съм наред. Ами ето, че до сега дойде вашия ред и ние ви слушаме и ще ви ръкопляскаме много. Yeah.
сега, за да няма неясноти, аз ще дам едни уточнения, които са много важни за живия ефир. Децата пътуват от много дълъг път. Оказва се, че на Боби му е малко лошичко. Казвам ви го, след като направи своето качествено изпълнение. И изтеглихме тяхното участие малко по-напред в реда по указание на любимата баба, за да може все пак той да изпее песента си тук, от ефира на От българско по-българско. Да тръгнеш ти от Харман ли да не изпееш песента си, така ли е, Петя? Ама пък толкова километри да изминат тези деца и да влязат в жив ефир, и това е истински героизъм. Затова, уважаеми музиканти, не се притеснявайте, няма никаква грешка. А ако случайно някъде се получи грешка, и това е нормално, това е жив ефир, нали така? И всички ни разбират. Сега се връщаме по ред на програмата, за да чуем едно след друго изпълненията на талантливите деца на Петя Карабакалова. И аз викам Нелина Петрова и Ивана Димитрова по уточнение предварително. Ред тези усмихнати девойки, които винаги с радост ще срещаме тук, и песента им е в унисон с тяхната хубост и с характерното за техните години. Залюбих си, мамо, чуйте кого. Сърбямено са, преди малко критика ще има. Невелина, как оценяваше работата на колежката си? На Петя ли? И да. О, страхотно. Аз я ползвам за пример. Ние си направихме такава една среща през лятото, без да искаме, на нейния рожден ден. И тогава... В Харман ли? Да, в Харман ли, на паркинга на Лидъл. Аз помислих, че на морето сте се срещнали не, в Каварна. Просто така е, че честитихме рождения ден и там успях да й кажа колко много ценя нейния труд. Но кажи как дойдохте?
с един автобус. Нейните песни. Извадиха една апаратура на паркинга на Лидъл. 50 човека се наредиха, аз отивам към тях с две кутии бомбони и те пеят Кладенчето и Калино Калинке, Бяла Харман Лейке. И такова удоволствие никой не беше ми създавал наистина. Отивахме на фестивал на близко до Харманли и така решихме, съвпадаше деня с нейния рожден ден и това беше повода всъщност да и покажем колко много се радваме и колко много и благодарим, защото тя е един спасител за нас в последните години, тъй като там, където в малките населени места нямаме възможност за оркестър, естествено ползваме инструментали. Петя ми помага с нейните инструментали, децата слушат песните на нейните деца и така работим взаимно по интернет. Започвам да се чувствам значима. Толкова се радвам на вашия творчески контакт и личностен, едно пълно покритие на творческите и чисто човешките виждания. За работа с деца, това е толкова важно, скъпи мои приятелки. Тя Петя веднага ми разказа по телефона за тази трогателна среща на паркинга и аз мислех да я разкажа на зрителите още преди да сте дошли, ама не ви изпреварих. Я да продължим сега с песен, че Андрея Мартинова и Анжела Керезова вече са готови за песента Прошки. Чуйте! Събрани огъня пръщи.
стилистиката на предаването, новосъздадена песен, усещате македонското звучение. Песента е толкова близо до децата, те я разбират, затова я изпълняват така. Освен това, Петя Карабакалова е успяла и с педагогическите си похвати. И разбира се, в тази книга, която вече вижда бял свят, да премине през дните на народния ни календар. Енюв ден пък тук, след прошките. Слънчо се окъпа в бистрата вода и поръси с шепи. Сутрешна руса, жадно я попиха билки и цветя. И земята цяла с радост засия. Роза се усмихна с нежна красота. Енювче притихна в росната трева. Виж ли, пите стари, Бог благословят. На Йоан Кръстител празник честитят. Здравец сплитат младите моми, пеят и наричат. Кичат се звенци днес. Каквото мислиш, ще те сполети. Бързо изгонете мислите си зли. Слънцето танцува, днес е Енюв ден. Всеки да празнува, здрав да е, блажен, ни казва с усмихнатото си лице детето след тези стихове. Пък ние продължаваме от тук с песни, включени в двата диска и предложени на вашето внимание, за да се изучават от всички деца. Качи се Рада и група Щастливци. Така както са строени и видимо дисциплинирани, нещо за което ги поздравяваме, веднага да продължим с поредната песен, че да идем на Дайчовото. С нощи вечер, мамома! Thank you.
Разсърдих се преди малко на Петя и ще и се разсърдя много сериозно и задълго, защото не ми разрешава да ви кажа, че Иванка Илиева е нейната майка. Аз обаче, както е известно, съм яла крак кокоши и няма да го подмина тук така. Ела сега, моля ти се, Ваня, като си баба на всички деца, като им пееш и те учат песента от тебе, като си дала толкова майчински инстинкт за народностното, за онова дълбоко, за корена. Ти просто си го дала и то е генетически заложено, ощерката Петя. Да ни покажеш как ги разиграваш на ръченицата. Иванка Илиева, сгодило ми се, Терзиич. Ти се смеете. Сега Мария Пиер Миткова в съчетание с Бетина Бонева заемат своето място пред микрофона, за да прозвучи любимата им песен «Мама Георги Дума». Я стани мигорке.
И ярката солистка на група Щастливци от Хармали, Нелина Петрова, се запътва към микрофона, защото изненадата ще бъде с изпълнение на песента «В гората къща имаш». Време за раквата на скат. Ще я отворим. На 21 ноември се е родила Цеца Тошева Янакиева от село Приселци, област Варна. 70-годишната сестра на Диляна Милевска от родно Борован и съпругът ѝ Иван ще я поздравят сега, че и малката Криси и всички ще й кажат да си ни жива и здрава, все така да ни посрещаш и усмивката да не слиза от лицето ти. На всички мои деца пък, които обучавам в столичното 149-то средно училище Иван Хаджийски, говоря непрекъснато за трайното приятелство, независимо от превратностите в живота ни. Радослав Иванов е голям приятел на предаването. Всеотдаен млад творец. Не бива да пропускаме рождения ден на неговия татко Иван, който и в Царецово, и в Брестовица отбеляза 70 годишнината си. Мили тате, създал си поколение след себе си за радост и гордост. Е, това ти стига, казваме на Иван Иванов от Царецово. Другото, ти ще го имаш като наше пожелание, здравето, спорния труд и обичта на хората. Радо да ти пее все така.
пълни запяха вече нашите скъпи гостенчета, които пристигат от каварна. Шарено Коланче е името на тяхната група и аз знам как на това хоро голямо са се наловили всички от ансамбъл Дикани, ръководен от Радослав Иванов, защото отново са се събрали да се веселят на заколението на прасето на Зойк, една лична певица в Царацово. Тя, докато ходи Зойка напред-назад, лисицата взе, че изяде всичките бройлери, обаче прасето останало непокътнато, да сега го довършват там. На здраве, казвам аз на всички. Харесвате ли вие, тракийци, нашите доброжанчета? Ще ни кажете в следващото предаване, обаче, за да остане време за песни. Аз сега питам Невелина Василева, кой ви кръсти така и какво се случва около вас? Фолклорната школа в Каварна е създадена през 1998 година от Велин Великов, който е преподавател по народни инструменти. И тогава, доколкото знам, организаторката Йорданка в читалището е решила спонтанно и внезапно е така да ги кръсти Шарено Коланче. Дано да не греша и ако греша да ми простят. Но от тогава всъщност съществува школата с 5 момиченца. Аз поех 2006 година и сега се навършва 10 години от както аз всъщност работя с децата. Тези 5 момиченца са вече студентки. Те изиграха изключителна роля за създаването и популяризирането на нашето Шарено Коланче. Поздравявам ги от все сърце, защото на тях дължим всичко. Част от тях са вече студентки. Даже Жанета Неткова е в академията в Пловдив. Пожелаваме много успех и да наследи моето место и да дойде да работи след време на моето място. Е, чакай, къде няма бързаш? Как, да, подготвям се предварително, няма. Ние устаряваме и децата трябва да ни заменят. Полека-полека, няма как да бъде иначе. Да така, работим си вече 10 години с тези дечица. Те стават все повече и повече. Това изключително много ме радва. И съм горда, защото ето сега тази вечер показваме как Добруджа и морето имат и прекрасните слънчеви деца, които освен това и много хубаво пеят. Днес се връщат от конкурса Пиленце пее, където се представиха блестящо. Нямах време да им благодаря, защото бързахме да дойдем тук. Но тази вечер предполагам, че ще ми остане време да ги нацелувам. Изключително много ги обичам и много се гордея с тях. Виж сега колко на време пристига това толкова подходящо заглавие на песен след всичко, което изговори. Задали са се, задали. Yeah.
Моето заключение е, че и Харманли, и Каварна са готови за световна сцена. Не може да не оцените подготовката на тези млади дарования, а ръководителките им седнали до мен и ние си приказваме сладко. И те, възпитаниците им, знаят точния ред и, разбира се, верната тоналност и се контролират сами. Както се казва, истински артисти, творци на народното ни богатство. Едно огромно щастие за днешния жив ефир на От българско по-българско. Сега Невелина ще ни разкаже за наградите, за помощта, за морето, много те боля, Каварна, морето, което дава творческа енергия и усет за естетик. Ами, какво да ви кажа? Първо, искам наистина да благодаря, защото почти всички конкурси, всички фестивали, както и ето и вашето предаване, са на много километри разстояние от нас. За голямо съжаление, това изструва много парички. И аз, може би, искам да благодаря на всички, които ни помагат и които ни помогнаха и този път. Това са предимно нашите земеделски кооперации. Разбира се, че ще им благодариш. Да им пожелаем много богата реколта, защото много често допираме до тях и така те ни помагат наистина. Реколта да има, а вие да им пеете. Да, благодарим сърдечно и на нашето читалище и неговото ръководство, защото без тяхната подкрепа и без тяхната опора няма как. Последните години участваме в много конкурси и фестивали, не сме се връщали без награда. Горда съм с това. Децата са много спяти, много красиви, много симпатични. И нека да приемем, че морето и житото ни вдъхновяват. Иван, нарада думаш. Между тези хубави песни чета нещо, което ще впечатли много наши зрители. Пише ни Стойка Ангелова от Белгун. Помните ли клуб Делфин? С неговото гостуване тук беше толкова вълнуващо. Ето какво чета. Вече изминаха 7 години.
Откакто пенсионерски клуб Белгун, каварна, гостувахме при теб, но магията все още я помним и затова всяка събота гледаме прекрасното ви предаване. Сега при теб ще гостуват децата от община Каварна. Всеотдайната ръководителка Евелина Василева. Понеже е невъзможно да се свържа по телефона с предаването, много те моля, ако е възможно, нека песните бъдат един поздрав за всички родители и баби, за дядовците от нашата община. Защото щом децата ни играят и пеят от сърце, фолклора ще го има в община Каварна. Стойка Ангелова, Белгун. Това село, за което говорихме надълго, на шири, на длъж, се разпростирахме из малката му, но толкова стойностна територия. Благодаря ти, Стойке, поздрави всички жени и се надявам, че ви намираме и сега в чудесно здраве. Ето ги тези жени, те са вашите колежки, с които непрекъснато излизате на конкурси и фестивали и сега те запяват за вас. Карала Донка Говеда. Евелина, какво можем да пропуснем? Времето лети толкова бързо, ще има достатъчно време, за да изпеем всички предвидени песни за днес и все пак нещо не изпускаме ли? Галя, аз искам с цялото си сърце и душа да благодаря на всички тези жени, на всички тези деца, за това, защото ако тях ги няма, в този момент няма да има и нашата България. Всички те в цяла България, които успяват да крепят и да опазват българската народна песен, са наша гордост. С най-добри чувства искам да ви кажа, че толкова много ги обичам и толкова много се радвам, че ги има и сърдечно им благодаря. Пожелавам им да го предават на децата си, на внуците си и всички дечица да продължават все така да бъдат толкова слънчеви и лъчезарни и да пеят българската народна песен. И до сега, и особено днес, в живия ефир на фолклорното предаване от Българско по-българско, ние създаваме един здрав контакт между Тракия и Добруджа. Нали така?
го назовахме Траки и Добруджев едно още лятото, когато тръгнахме с село Селци, община Садово, към Спасово, община генерал Тошево. Между впрочем, в ранното утро на този ден ми позвани Пепа, ръководителката на певческата група от Спасово, и помоли непременно да поздравим ръководителката на групата от село Селци, Катя. Катя Колева, стара познайница и на предаването, и на всички вас, уважаеми зрители, да я поздравим с предстоящия и празник рождения ден. Ай, сега ще го направя от името на всички приятели от Спасово. Да сте ни живи и здрави добружанци и лятото пак да сме заедно и заедно с вас на големия фестивал на Крапец. Да. Ти не го чуваш за първи път. Говорили сме по въпроса, там ще се съберем и малки, и големи, и още. В едно писмо пише: сърдечни поздрави от женския народен хор тракийски напеви, село Селци. Жените от състава, молим от ефира на най-българското предаване да поздравите обичаната ни Катя Колева на 21 ноември. Тя има рожден ден, а на 24-ти имен ден да бъде жива и здрава. И все така лъчезарна, силна и уверена в себе си, обичана и всеотдайна съпруга, майка и баба, Бог да я закриля. Женски народен хор тракийски напеви, село Селци. Изпълних вашето желание, но има и хубава песен за нашата Катя. Да, предстои рождения ден и на повторението на предаването точно ще го честитим повторно. А сега шарено коланче на Клала Дянка Седянк. Петя Карабакалова за работата на колежката си и приятелка Невелина Василева. За мен Невелина е един герой. Вижте колко състава изпяха пред вас доброжанските песни, които искам така да подчертая, че са много близки с тракийските ни песни. Затова имаме и една душевност, защото, както знаете, на времето, нали, нашите тракийци са идвали на жътва в Добруджа и оттам вече са стиковали
фолклора и доброжанското, и тракийското е много близко. Понякога аз често бъркам фолклорните области и не мога да определя точно тракийска или доброжанска е песента. И ще издам нещо, защото тя е много фин човек и много скромен и много мил, Нивелина. Ще издам, че тя е подготвила 20 песни, 20 ли? 20. Така, с аранжиментите на оркестър Цветница, с Валентин и Янков. И тези песни очакват звукозапис. Те са готови като аранжимент, което е много хубаво, защото песните са леки, запиваеми. И аз като педагог съм първата, която ще взема и ще работя с този материал, защото работя и с 200 деца в предучилищна възраст. И ще ги препоръчам на колегите си, ще ни бъдат много полезни като възпитателна работа. Така че, Нивелина, пожелавам ти успех и най-вече финанси, за да се умееш да запишеш в най-скоро време, защото това е много важен момент. Все ми се бърка сметката и все заради пари, казваше дядо. Да. Така че от това ни се бърка сметката. Говорим за толкова сериозни неща, а аз поглеждам ето този сладур с калпака, колко трудно си проби път между бабите, за да излезе тук и да запее. Идва ред на една от любимите песни на нашите деца. Мела и добра. Последните минути на днешната ни среща ще намерим две минути, за да изведем пред микрофона обаче Недялка Тодорова, много-много стара познайница, за да покаже и тя по примера от първите минути на днешното предаване. Когато бабата запя на бебето, сега как Недялка Тодорова учи децата на песен? Преди малко го представихме така, както се случва в Хармали, сега така, както става в Каварна. Ето и тук няма случайности. Еднотипна, но спорна работа, която упражняват двете приятелки, вокални педагожки. Недялке, честит рожден ден на голяма патерица. Още веднъж цяло мировяне те поздравява. Запей на децата и те да поемат песента ти. Пасала ми стоя на шиеленца, шиеленца, вакли агънца. Пасал ми стоя на шиеленца, шиеленца, вакли агънца. По широките ливади, по високите морави. По широките ливади, по високите морави.
стоян, шиленца, шиленца, вакли аганца. Пасъл ми стоян, шиленца, шиленца, вакли аганца. Това беше една много волна импровизация. Дано не закъснеем във времето, обаче, защото предстои онази песен, която ще ни налови на хорото. Но преди това, я подай ми донке тамбурата. Поздрав за Валю Янков. Внимание, колеги, разделяме се вече и с Хармали, и с Каварна. Надявам се, разделата ще бъде за много кратко. Обаче, Ивайло и Константин са горе пред двата микрофона. Валю Янков стяга музикантите от оркестър Цветница да засвирят за общото хоро. Съпроводено с Бре момиче, децата на Каварна ще пеят. А на песента ще играем правото заедно с децата на Хармали. Така го решихме до поредната ни среща в жив ефир, когато ще обсъдим тяхното участие, но то ще стане при отваряне на телефоните и осъществяване на пряка връзка с вас. Сега многото песни ни попречиха за това. Не ни корете, а се веселете заедно с нас и бъдете на хорото. Хайде всички!